има нещо вълшебно и много красиво в българското хоро. Носиите, характерните стъпки, шеговитите подвиквания, а когато чуе музиката, нещо сякаш потрепва в сърцето. Да почувстваме магията на това самобитно изкуство, наш пътеводител в необятния свят на българския фолклор са децата от танцова формация «Нова генерация» от град Кюстендил с главен художествен ръководител Евгений Вучков. Здравейте, господин Вучков. Здравейте. Вашата формация се казва «Нова генерация». Защо избрахте това име и с какво децата се различават днес от отминалите поколения танцори? Точно затова и идва името «Нова генерация». Едно време танцорите бяха по съвсем друг начин, ние бяхме устроени. Много беше характерно да бъдат наименовани, да кажем, на име на града или на областта, в която живеят. А сега ние сме променени. Тези млади хора нямат нищо общо с нашето поколение. Те по съвсем друг начин се обръщат към фолклора, по друг начин приемат нещата, които ние им показваме, обучаваме, учиме. И мисля, че много точно на място сме успяли да избереме това име. Интересуват ли се децата от автентичния фолклор? Защото те днес живеят в един доста по-модерен, по-близо до съвременните дигитални технологии, а старата българска традиция като че ли не ги привлича толкова? Аз мисля, че напротив, българският фолклор, който е автентичният, той е основата и база на всички нас хореографи в България. Това е базата върху ние, която изграждаме съответния танц. Показвайки децата, те проявяват даже много по-голям интерес. Роват в интернет, дават материали на нас самите, които откриват допълнително, с желание ги учат. А на базата вече на този автентичен фолклор, ние правим вече и танцовите постановки. В постановката «Багри от Македония» вие сте вплели един съвсем автентичен танц. Разкажете ни как изградихте и защо решихте изобщо да го вплетете този танц в тази постановка? Българският фолклор има страшно красиви неща. Това е един, казва се, танц Аваси, който е от Разложкия район, който съм го гледал още 81-ва година на Копрещица. Оттам дойде запазен спомен на това, което сме видяли. Българският фолклор в автентичния си вид, показан на сцената, е много по-красив, отколкото, нали, да съжалявам, че трябва да го кажа, отколкото ние съвременните хореографи се опитваме да го обогатиме, да го разшириме, да го направим атрактивен, така че да може да отговаря на съвременните изисквания. Оказва се, че автентичният фолклор не отстъпва. Затова се наложи да използвам този фрагмент, макар и мъничко, в който показвам автентичността и прекрасните неща, които се играят. Нека да ви помоля да покажете тези стъпки, които са характерни за този танц Аваси. Ако обърнете внимание в танца, това е част, в която жената е изключително смирена. Те са с наведнати глави. Не случайно съм използвал автентичния фолклор. В момента, в който те тръгват, те са примълчани, по-спокойни, в което с идването на по-бързото темпо, те дигат погледа, слънцето огрява и започват да се веселят. Това са фрагменти, които са изключително ценни за българския фолклор. И ние, хореографите, трябва да ги спазваме изключително точно. Първите 8 такта ще покажа, заедно с моите брилянтни деца. Започваме с движение напред, имаме придвижване с стъпка, с 4 стъпки. Раз, с леко приклякане, приклякаме надолу, 2 ръченички поставяме на 5 и 6 такт. На 7 такт продължаваме с 4 стъпки напред. Продължаваме с 2 приситване и най-характерното за македонския район е, където крака се обръща, стъпва се отзад. В подиом се движат краката, върти се, спира се и си играе на ръченица. И раз, два, три, четири, пет, шест и пак. Раз, два, три, четири, пет. Сега отваряме краката и застопоряваме, поставяме отзад, стъпваме, въртиме, спираме на място, обръщаме.
Thank you.
Господин Вучков, често вие, когато говорите за българския фолклор, го сравнявате с фантастичен фолклор. Защо? Ами аз мисля, че ние сме се доказали, българите, в това отношение. Съставите всички, които играем и пътуваме в света, винаги сме показвали едно висше, така да се каже, висш пилотаж. Или нашето изкуство е толкова разнообразно и толкова е нехарактерно за останалите. Тръгваме от размерите. 7-8, 9-8, 11-16, 13-16. За тях това е невероятно. Българинът е много подскоклив, схватлив и умее да събере най-хубавото от комбинациите, движенията, които ги сътворява и ги показва. Те да имат и ефект, но да бъдат и красиви и брилянтни. Можем ли в българския танц да направим един прочит на времето назад? Как е живял българина? Точно в танца ли той е пресъздал своето ежедневие, бит, поминък? Абсолютно. Българина е използван навсякъде, където може. И не само в Стракия, в Странджа, в Кюстендил. Ние също го използваме в танца Лиле-Лиле, където е непопулярно, но показваме работния процес. Обикновено добожанецът е свързан с земята и затова движението и всичко му е спокойно. Докато Шопа, той изкача, той иска да лети във въздуха. При него няма спирка, както в Кюстендил, така и в целия голям шоплък на България си играе отскокливо високо. Но не и да прекаляваме, има, нали, места, където много високо се скача. Не, той се стреми да бъде висок, да бъде ентусиазиран. Винаги е с желание, усмивка, с настроение. На него му се играе, шопа си е дървен шоп. Това е положението. Защо обаче шопа винаги иска да бъде специфичен? Това кюстендилско хоро, което е изградено в 10-тактовата форма, на базата на това, че всички други са изградени на 8 такта. Шопа винаги е по-различен. Абе, точно. Ето за това говорим. Винаги е искал да бъде по-различен от останалите. Абе, те могат и на 8, могат и на 6. На 10 не могат. А сега да го направим. Наистина, българина, и аз също съм се чудил през времето. В годините съм се опитал да потърся откъде идва тази разлика. Но явно българина в това отношение или нашия район за селското хоро, точно това е искал, да има разлика от всички останали, да покаже, че можем по-добре. Как беше? По-високо от Витоша Нева. От Витоша Нева, да, ама ние имаме и тук нашето Овсоголо, така че... Thank you.
Сега ще ви покажем другото автентично хорце, което от село Говедарци, Самоковско. Малък фрагмент от автентичния танц, Милата се казва. И раз, два, три, шест, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, хоп! Това нещо е характерно, видял съм го в едни лазърки от самото село, които са го играли на Копривщица на сцената. Много ми е харесало, винаги съм се чудил кога бих могъл да го ползвам. Ето, сега ще имате удоволствие, оригинала да го видите с децата. Любовта към българския фолклор, упоритостта, аплодисментите на публиката – това ли е стимула, който днес младите търсят, за да продължат да се занимават с народни танци? Да, определено е това. Трябва да ви кажа, че откакто работя с нова генерация и с изключително деца, това не са професионалисти, ми направи впечатление, че дори да са притеснени, когато трябва да излезат за конкурс, фестивал или за годишен концерт, има в тях вътрешно едно напрежение. Когато чуят аплодисментите на публиката, знаете ли, че те се променят? Идва и настроението, идва и вдъхновението. Това значи любовта на публиката към това, което се вижда на сцената. Няма по-ценно нещо от това нещо. Така че децата го усещат, за което съм им безкрайно благодарен, а и те затова участват в толкова много концерти, фестивали, конкурси, така че това е най-важно. Можем ли да разчитаме на тях, че те са бъдещите пазители на нашите традиции и фолклор? Да, имам доказателство, примери. Вече три деца от нашия състав, от нова генерация, в момента учат в Националното училище за танцово изкуство, където продължават своето развитие. Аз им пожелавам един ден, ако имат възможност, нека продължат по моя път.
Нека това, което аз лично им показвам, това, което изискам от тях, това, което ги обучавам и ги карам да правят, надявам се те да попият и от мене и вече като професионални изпълнители, защото те там са преди всичко танцьори. Тук децата бяха пример за вас. Много ви благодаря за това участие в предаването. И аз благодаря и до нови срещи!